Значи само наминаваме с Арина да ви кажем, че явно есента дойде и вече разходките се правят с якенца. Понеже постоянно дудна за планинска застраховка, за вода, за резервна тениска, вече ще дудна за резервна по-дебела дрежка. Якенце задължително, хора. В 7 сутринта си е направо късна есен. А скоро ще дойде астрономическата есен и така нататък. Като една видна баба Деси да ви направя. Понеже се ме питате за Арина, ето и Арина. Ирина, кажи здравей на хората. Ето, казах ви здравей, търси лакомство. Преди малко ме притесни много, защото тук покрай Панчарево е пълно с бездомни кучета. Но да ви кажа, бездомните кучета, които са на входа между Панчарево и Герман, всъщност са много добрички. Не нападат, идвайте смело, изглеждат големи и страшни, но всъщност до сега не ни се е случвало нищо.